Сега хората ще кажат, те писателите едва ли играят PlayStation, едва ли са хващали джойстик, но този писател хваща конкретно на FIFA, може да те набие лош. Ето тук сега ще стане голямата беля за тебе. Това да играеш PlayStation с друг мъж под един покрив е най-хубавото нещо, което може да случи на един мъж. А, с друг мъж. Това е да обясниш какво е да се целуваш с зелен тигър, нали? Няма, не се обяснявам това тигър. Нещо, да. Здравейте, приятели! Време е за игра, а днешният епизод е определено специален. Защо ли? Защото в Game On за първи път гостува писател. Ако не сте го чели, проблема си е за вас, но познавате името му от години. Може би го познавате в последно време от това, че всяка сутрин делнична го виждате по телевизията. Може би сте чели на неговите материали в някои от най-популярните мъжки списания в последните години. А може би познавате разказите му от инициативата Пощенска кутия за приказки, които са веднъж. Но стига толкова представяне, защото това, което вероятно не знаете, е, че той е голям футболен фен. Георги Блажев ми е на гости. Здравей, Диане. Благодаря за поканата. Много добре се чувствам. Това да играеш PlayStation с друг мъж под един покрив е най-хубавото нещо, което може да случи на един мъж. А, с друг това мъж. Ли е най-хубавото? Най-хубавото, което аз бих важният уточнение даваш. Да. Получаваш тогава PlayStation. Благодаря. Управяваш се очевидно добре с това нещо. Да не вземеш сега така да ме нашляпаш, че после да ме срам да публикувам епизод. Ти като казваш, ще ме гостува писател и веднага ми заработи мозъка. Сега хората ще си кажат, те писателите едва ли играят PlayStation, едва ли са хващали джойстик, но този писател хваща конкретно на FIFA, може да те набие лош. Ей, дай да пробваме, дай да пробваме. Това, което всъщност хората вероятно малко знаят за теб е, че ти си огромен фен на Ювентус. Да, за съжаление. Защо за съжаление? Толкова години подред имаше хубави поводи. Сега една година това, че Интер стана шампион, да не се ядосваш заради това нещо. Не, шампионските титли на мен вече не са ми тръпкат 9 поредни. Видяхме, че можем. Обаче аз толкова много искам да спечелим шампионската лига. Аз съм фен на Ювентус от 97-ма година. Той съм изпуснал последната победа, която е била 96-та срещу Аякс с Дусипта. И от тогава имам 5 загубени финала. 5 гледани финала и 5 загубени. Юве Интер, това е класиката всъщност. Да, аз съм бил на един матч на Ювентус през живота си и той беше точно на Джузепе Мяца Интер Ювентус. Преди 3 години някъде си купих билет за Ювентус Кротоне, последен матч от сезона, да ни връчат титлата. Обаче го купувам през един сайт, реселър сайт, нали? Не от официалния на Ювентус, понеже нямаше наличност. И съм дал, да кажем, 300 евро за билет Ювентус Кортоне. Много грешни пари, обаче аз съм решил, ще ги дам. И с кацането на самолета получавам мейл, че билета ми е отказан. О, Господи! Аз отивам, за да превъзмогна раздяла 13 годишна с най-голямата ми, най-дългата ми връзка в този живот. И върви в Торино, без билет, обикалям около стадиона, никой не пожела да си продаде билет. Аз бях готов и сам на всичко отгоре, май. Да, сам отидох и се разхождах там покрай реката, сам, нещастно влюбен, други двойки хванати за ръка. Аз си купих една супер циганска такава тениска на Дибала за 40 евро пред стадиона и се бях облякал и си вървях с нея. Много щастливо ми се получи. Накрая ни гадже, ни матч. Нищо, нищо. Обаче съм бил на Мяца, съм бил преди 5-6 години. Бихме ги с 2 на 1, обаче бях в сектора на Интер. И как реагираше при головата? Ами бях с тогавашната ми приятка преди да се разделим. Всъщност тя значи свързана и с двете им пътувания с Ювентус. И тя седнала до мен и кой беше? Вучинич карал първия гол. И аз дива радост, обаче съм заобиколен от интеристи и не смея да стана. И само тя както е до мен, аз я така удрям по кръка от радост и накрая тук просто и бях посинил кръка. Тя може би затова ме и заряза. Помислила, че съм агресивен. И вече на втория гол, който беше много красив на Маркизио, просто станах и почнах да викам. И отзад имаше някакви псувни на италиански, но нямаше бокс в лицето. ММА. Докато тренираме, разкажи ми малко за детството ти и всъщност тази футболна страст как почна, защото друго нещо, което малко хора знаят е, че ние с теб малко или много сме били колеги. Ти имаш дълъг период като спортен журналист, да го кажем така. Имам 2 години и половина, 3 в един спортен ежедневник тема спорт. Това ми беше всъщност първата работа в живота с клавиатура в ръце. Аз винаги съм си мислил, че един ден ще бъда спортен коментатор. Дори много благородно ти завиждам, че си имал, че имаш тази възможност, защото аз просто нямам този талант и си спомням
пак преди много години беше, отидох на кастинг, TV Plus те първо влизаше в България и справиха кастинг за спортни коментатори. Аз отидох и изобщо не става. И най-тъжното е, когато те пробват за нещо и то на място ти сами осъзнаваш, че не ставаш. Нали, и се тръгваш, ясната идея, че то не е минало добре, няма да се обадят и те не ти се обаждат. А какво трябваше да направиш на този кастинг за спортен коментатор? Пуснаха ми някакъв матч на България, Стражи, коментирам. Аз просто първо се притесних от самото събитие, думите не ми идваха, говорих абсолютни клишета, гласът ми трепереше, не се получи. Така ми е било писано. Ако някой тогава беше казал, пич, ти след 10 години ще работиш при Гала, така че не го мислиш, я да кажа. Да. Пак нямаше да си да го вярваш, така че. 100% се базикаш. Не мога да нямаш един списък с любими футболни клишета, когато говорим точно за коментара. Можеш ли да направиш така импровизиран топ 5? Да направим на клишетата или на фразите от коментаторите, които като чуеш се разсмиваш, дори да си сам вкъщи. Дай да се опитам. Аз израз, който мразя не само като футболно клише, но и по принцип изигра и му лоша шега. Значи това е най-често срещан израз в българска телевизия, че нещо е изиграло лоша шега на друг. Аз имам един фаворит, като чуя за зеления килим, да, и нещо в мен се обръща. Зеления килим е, все едно правим реклама на някакви персийски килими, не знам. А какво ще кажеш за декорира в живота? А, да, също декорира. Това е между другото. Това е някакво интериерно дизайн. Така изнежени глаголи. Декорира в жълто. Момчета, излезте на зеления килим. Готов? Успех. Хайде. И да не ме биеш много. Добре, ти си от Търново, болярин. Нали така? Боляр. Аз съм от едно селце, ако трябва да съм напълно честен, до Търново. Казва се Първомайци. Първомайци? Да. Виждал съм само табелата. Аз си минавал? Да. Право. Имам приятели. Поздрави на цялата търновска бригада футболисти. Пепи Андреев, знаеш кой си. Етър отпаднаха, нали? За съжаление. За съжаление, да. А, там си е цяла абсолютна срамота. А, сега как... И добре, в Първомайци, как бяха детските години, летата? Бяха изключително безгрижни и простички. Аз в момента, заради работата ми, защото аз малко или много се водя инфлуенсър, постоянно съм с телефон в ръка и много рядко ми става време така да вдигна поглед и да не мисля за нищо или да се отдам на някоя игра, както сега с теб. Като дете това беше ежедневието. След това спомням, първият ми телефон беше, когато бях на 14, подарен ми от баща ми. И почнах да се контактувам с портогаджи, от там нататък живота се промени. Но иначе всички тези класически игри... Вика, жените ти разказаха играта. Жените, абсолютно, да. Но пък и без тях не можем. Криеница, футбол, да, пожария, паши... Е, това е разликата, която някой... малко по-млади от нас, защото ние сме си млади момчета, нищо ни няма. Ехе, свири, бе! Аз съм по-голям от тебе. Аре, свири, бе. Оп. Как си по-голям, бе? На 34 ще правя. Аз вече съм чукнал 35, момчета. Аха. Къде си по-голям? Къде ти е вратаря? А, къде ходиш, бе? Какво правим, бе? Това беше подарък. Какво правим, бе, Ханданович? Сега в днешно време няма ден, в който да не мога да гледаш под 10 мача от различни първенства, различни бродкасти и това пренасищане. Промени ли ти любовта към футбола? Да, промени го, защото магията на всяко едно нещо малко или много състои в това, че то е специално. То, за да е специално, не трябва да се случва нон-стоп. А в момента има наистина толкова много турнири. Лято се играят 1000 турнири, за да могат и азиаци и всякакви там хора. Абе, пари са водещата линия в момента, но това е ясно, че колкото повече се играе, толкова повече се акумулират печалби. Никой няма сам да се спре да каже, пичо, разваляме футбола, много пари почнахме да печелим, дайте да се спрем. Утопично ми звучи това, ама. Дуспо, това трябва да е дуспо. Дуспо е, да, закачихте. Сега с дуспите съм трагедия. Знаеш как се бият? Ами, принцип си мислих, че знам. Знаеш. Аз не мръднах. Не мръдна, ама това според мен, защото не оцелих контрола, не защото нямаше внимание. Абсолютно. Не може да не говори малко и за това, което е твоята реално най-дълготрайна страст, а именно да боравиш думите със словото. Задавам ти въпроса, кога спря да е модерно да си грамотен, бе, Георги? Аз знаеш как си го обяснявам. Едно време, за да си бил успешен човек и уважан в обществото, е било нужно да си бил грамотен. В днешно време, пак с цялото ми уважение към всички професии, всеки сам си преценява, но е абсолютно възможно да изкарваш несериозно големи пари, без да знаеш къде се слагат запетаи, къде е пълен член, коя дума с мъли, бенка с мъли, с нали. Хората изобщо не се притесняват, включително с успешни бизнесмени съм говорил, които казват, виж ми моите доходи, защо ми е да знам тази дума как се пише. Добре, не е ли много елементарно това мислене, бе, човек? Елементарно е обаче. Явно, явно битува, аз всеки път обяснявам следното. За мен човек как прави едно нещо, показва как той би правил всяко друго нещо. Тоест, ако си немърлив в едно нещо, е силно вероятно да си немърлив в всичко друго.
И писането е най-лесното сито. Тоест, ти ако нямаш време да напишеш думата както трябва и хубаво нормално съобщение във Viber или там в Facebook, е много вероятно, ако те помоля да свършиш някаква работа с ръцете си и не е да оплескаш. Просто хората имат избор. Имат грешни модели на поведение младите хора и си казват защо тогава да бъда грамотен. Пример за мотивация на едно младо момче. Сега ни гледа някой на 17 и разсъждава точно по начина, по който ти го описваш. По време, дай да направим една почивка. Искаш? Хайде. Продължаваме темата. Жени в различни възрасти казват едно и също около мен. В момента, в който един мъж ми напише някакви думи и видя, че е награмотен, губя интерес на секундата. Добре, момчета, не може ли да се стегне малко и дори ако това е мотивация, дори да е грешната мотивация, жените да ни се радват повече, дайте да сме малко по-грамотни, че и кратко са две различни букви все пак, аз не знам защо толкова ги бъркаме. Абсолютно. Чисто еволюционно за мен мъжът е по-склонен да прощава, защото му е по-важно да получи другото. Докато жената е по-склонна пък да търси партньор, нали, чисто майчински, тя търси бащата на бъдещите си деца, но може би аз имам някакви женски черти, защото за мен е много важно човек от среща да пише грамотно и сега. Не мога да кажа, че ако жената е много секси и забърка един-два пъти някаква дума, аз ще кажа, не, Жоро, това не е морално да спиш с нея. Няма да си го кажа най-вероятно. Едно от нещата, които със сигурност променя начина на мислене на всеки човек, е това да бъдеш родител. Да. Какво се обърна в главата ти в този момент, в който стана татко, мъжки татко си ти, да ти е жив и здрав? Благодаря ти, благодаря ти. Чисто физически съм си същия. Емоцията е огромна, която не го е изпитал. Седно това е да обясниш какво е да се целуваш с зелен тигър, нали? Няма, не се обяснява това нещо. Да, докато не го изпиташ, няма как да го предадеш на друг човек. Откакто имам син, може би ми светят една-две лампички повече в главата, какво бих могъл да направя и един ден той като порасне, как ще го... Когато прочете тези думи твои... Как ще го възприеме, да. Искам, за мен е вече важно да давам пример, защото не съм сам. Просто опитвам се да бъда още по-добра версия на себе си. Опасно клише използва току-що. Да. От това, от тия деца в Инстаграм. Опасно, Изигра ти лоша шега. Не, вижте, някакви клишета са толкова години си използва, защото са верни в крайна сметка. Естествено. Това е едно от тях със съдържание, сме да твърдя. Искаш ли, докато ми разказваш, да продължим и второто по време, че тия се чудат вече на разборите какво добре, е добре? Добре, че не съм много доволен. Един на един ме чакай. Ти се беше настроил, че ще ме размажеш, май. Между другото, да, мисля, че е 3-0 на полувремето. Ще молиш за пощада. Когато те представят като един от най-популярните и най-добре продаваеми български писатели и автори, как така да се чувстваш това? Има ли го още онова усещане на леко неудобство, когато ти направят комплимент? Абсолютно, аз и до ден днешен не знам как да реагирам на комплименти и затова съм открил, че просто трябва да се каже благодаря. Тази хубава българска дума, казваш благодаря. Не, как ме разсеиваш тези въпроси? Да. Не радзури. Това Барео ли беше? Да. Този ма той е голям футболист, много добър футболист. Много разчитам сега, понеже ще искам палци на Италия, естествено, на европейското. Да. За Италия ли си? Абсолютно. Аз пея химна с ръка на сърца. Като буфон ли ставаш така? Да, Рафаеле ди Италия, Италия де деста и си пея. Е, че малко думите си ги напасвам като на този хит Либо Дибо Далчо на италианския хим. Мисля, че 10 думи ги знам със сигурност. Аз нито се главозамайвам от комплиментите, нито пък се сривам от обидните коментари, които получавам. Може би, защото все още не съм чак толкова популярен и не мога да се главозамая като хората. Сега, ако имам популярността на Бербатов или на Григор Димитров, да не казвам голямо, но може би аз ще... И понеже ползва две от най-големите имена от наистина за нашето поколение в българската спортна история, ще ти вкарам още един ден спокойно. Благодаря. Пак Барел. Големите ти кумири в спорта, кои са били винаги? Те са свързани с Ювентус. Те са трима от Ювентус. Алесандро Дел Пиеро, Павел Недвед, Джанович Буфон. Успях и да ги видя тримата как играят на живо, което беше много важно за мен. И след въпросния матч с Кортоне, за който ти разказах, успях пред стадион да изчакам и Недвед мина с джипа си покрай мен на такова разстояние. И за мен това е Майкъл Джексън на футбол, само че рус. Мечта ми е да се докосне така да го пипна само Дел Пиеро. Кажа, аз съм ти крещял името в едно село в Първомайци стотици пъти. Ти нямаш представа кой съм аз, няма да ми запомниш името, но ти за мен значише много. Спорта на какво ни учи да не се отказваме до последно, така че... Факт. С мотото на Ювентус е финала фине до самия край. Ох! Така че... Не трябваше да бъркам. Къде ми е централният защитник и що го няма? Ето го! Мамка му! Дибала винаги мога да разчитам. Чай, къде са ми защитниците сега? Колко футбол има в Дибала?
Той е... Но е много непостоянен. Как оценяваш като фен на Ювентус експеримента Кристиано Роналдо в Юве? Някои казват, целта беше да ни донесе европейска титла, значи не е успешен. Ти с какво усещане като фен го прие в Юве? Аз го приех много радушно, защото каквото и да си говорим за Роналдо, той е най-добрия, най-ефективният футболист в историята на футбол. Той е човек, е вкарал най-много голове, независимо там, нали, спорваха дали са, дали му ги борят, не му ги борят, чак само те накажа. Не! Ари ме! Не, добре, защо ами, трябва не. Да ги объркам нещата? Не е сериозно това вече, не е сериозно. В последната минута от продължението. И той Игуаин... Сам... Бях а, сигурен, че изпусне. Бях сигурен, той, че изпусне. Игуаин му трябва под 10 положение да вкара едно, да? Ето виж, само футбол може да ми докара такава усмивка за секунди от нищото. Той, така ли си емоционален, когато играеш сам вкъщи, примерно на PlayStation или с приятели онлайн нещо? Абсолютно съм вряш котел, защото се радвам много бурно, а когато се ядосам, чупя джойстици, крещя, целият ми живот се срива, почвам някакви такива психарски теории, че FIFA-та имат договор с някакви лекарства, за да мога аз да ги приемам, да ми се успокояват нервите, че не е нормално това, което се случва. Добре, правим бързи продължения тогава, не може да оставим на трената. Не може, не мога да стръгна така. Трябва да има в това дерби. Спокоен. Така не си... Охо, не си се запалил по български... български футбол, ето го момента! Как? Това е Лаутаро ли я вкара? Да. Още един много добър футболист, който не го слуша главата. Имаш време още. Ти има драма до самия край. Да погледнем малко и напред обаче. В различни класации гледам, но и заживели обидено, се превръща в нещо като бестселинг заглавие в България. Кажи ми колко следиш резултатите, когато издадеш книга. Чуваш ли през седмица да провериш в издателството как върват нещата, да видиш къде, колко тиража, как върви? Не, защото си казах на първите седмици, че ако продам много книги, ще се главозамая и ще... дуспа за мен, между другото. Да, с червен картон. Си говорим много добре. С червен картон за мен, това не е толкова добре. Как се бият дуспи, между другото. Не. Добре, идеално е. Идеално е, ама не е съвсем. Та не исках да знам продажбите, защото ако бяха много, ще я да се главозамая и да не съм толкова активен в промотирането на книгата. Ако бях пък много малко, ще я да се потисна и да си кажа, не се получиха нещата. Доколкото имам информация от двете най-големи вериги книжарници в България, Сиело и Хеликон, последните два месеца това е най-проданата книга в България, която дори ми звучи нереално. Аз понякога казвам на глас, за да се почувствам добре, както и в момента се случва, постоянно от гола се чувствам добре. Дай да пробваме да изкараме второто продължение при 4 на 4 с най-голямата драма, да го изкараме в образа на футболен коментатор. Добре. Бяха те взели едно време след това кастинг, сега работиме заедно и коментираме второто. Добре, дай да видим. Ще се получи. Ама ти ми помагаш, представете си професионалист, така че. Дами и господа, добре дошли отново с звук и картина от стадиона в Торино, където драмата властваше изцяло в рамките не просто на 90 минути от този матч между Юве и Интер. Изписано е напрежението на лицата на футболистите, ловото е налято в краката им. Болезнено, бавно текат тези 10 минути. За кого ще се окажат фатални те? Няма ли да допусне тук отбора на Ювентус детинска грешка, за да може нещо да му изиграе лоша шега? Това се питат сега хората. Виждаш ли го? О, каква контратака сега на Ювентус? Сам срещу вратаря! Какво ще направи Матюиди? Не! Момчетата плачат с облекалнята. Цял един сезон отиде на вятъра. Ето. Това е. Това беше от най-хубавите матчи, които съм играл. Най-важното нещо, което трябва да направиш, е да поздравиш победителя. Благодаря ти.